ще го намамим, знаеш. Той ако го сложи това в колата, отпива и му стискам ръка му. Няма как да стане, да знаеш. Абсурд. Ключката добре. Вече няма жена му, че 60 знаеш. Сега го направя вече. Сега е истина. Сега го направя, това че му кара с те ключки. Така. Така. За малко не стана. Не. Ако го натисне само другия край, няма кой му държи. Ако го натисне другия край, че си го кара. За малко стана. А? Това е голямо. Нервички. Аз тук съм сега едни шитове, като му разбием и на количка, и на диван. Аз мислим, че обърках на колата. Оп. Не. Нема, продължаваме да вярваме, че ще влезне. Ивана. А? Така. Не. Зелено. Да не знае ли? Не? Тега го. Маленки. Тега го. Дай, да ще си. Един си на парка и не друг не може. Тега го. Опа, дойде помощ. Така? Да. Той сега, двама ли стане? Само нас не. Явно му обяснява, че няма да стане. Трябваше с Корса да дойде. Трябваше с някоя Корса да дойде. Не знам, че не си тръгна с количка. Приключиха. А? Тръгна, няма да стане. Тръгна си с количка. Заключихме колата. Тръгна си, ето. Заминат. Отказа.